Да. Плами маже кората. Няма нищо. Правим баница, може и вас да ви получи. Ако са слушали. Да, ако не слушат, няма да получи. Точно така. Сега почвам сирене. Сега почваме да дойде сирене. Взимаме малко сиренце, нищо сме смръснали. Те са мръсни от сиренето. Не са мръсни. Ти си била с сиренце. Така, почваме да правим. Как не, искам да ви кажа само нещо. Ако искате и вие да направите баница, не, само да вземете една питко и да направите, да вземете само едно олио. Не си мислете, че това е олио, да първо трябва да почукате колко яйца бяха? 6. 6 яйца трябва да ги щупите. Всичките яйца 6 трябва да ги щупите и след това да сипете кисело мляко с захар, нали? Не. Кисело мляко с сода Кисело мляко с сода и след това половин чаша олио. и половин часа олио и след това почвате да бъркате. Докато стане еднородна Еднородна смес. Еднородна смес. смес. След това взимате питката ви, сега слагате, помазвате с това, което сте разбъркали, след това взимате сиренце и почвате да дробите. И ще стане баница. И след това навиваме кората. И след това навиваме кората, стане баница, но трябва да сме в фурна. Не във фурната, в тавата. След това да я сложим там, където правим пицата, Във фурната в фурната на 200 градуса. на 200 градуса и стане баница. Трябва да чакате 10 минути. 40 минути трябва да чакате и когато прави дим и тогава е баницата готова. И ще стане истински голяма баница. Да, И много не вкусна. така сурова баница. И много вкусна, защото Плами е правила. И баба. Сега чао от Плами. Чао от баба и после са на време още на видео с... Опечената баница. Да.